Здравейте, гайс, и добре дошли в моя нов влог! Снимам влога си, защото мои приятелки, с които не се виждам, много често ми изпратиха, че са гледали предния ми влог и си казах не. Аз, след като не се виждам с тях често, трябва да правя влогове, за да може да сме заедно. Затова днес е понеделник и стартирам с моята сутрешна рутина и това е да пия първо чаша вода с колаген, топла, и да си направя закуска. И през това време ще гледам подкаста на Ана Мария, която е топ. Тя е от Банско, аз съм от едно село до Банско. Направо сме приятелки. Готова ми е закуската, ще ям един, не знам, тост. Сега, след като вече съм закусила, ще си пия кафето и имам да свърша малко работа за клиент, тъй като днес е понеделник, аз нямах никаква работа, но реших вчера да си почивам, а днес да работя. Така че надявам се, забравих, че съм с пачове. Днес да приключа с цялата работа, която имам по клиента. Имам още малко работа и мислих си направя второ кафе, за да съм сигурна, че съм в кондиция. И мисля да изляза, защото времето е много хубаво и трябва да свърша някакви неща и да ходя до няколко места. И мисля да се разходя, защото наистина времето е перфектно. Време е да обядвам, защото е 1:30 вече. Така, сега докато чакам да ми стане рибката с картофките, имам да довърша още нещо тук, да изпратя едни неща и мисля да си оправя косата и като цяло да се оправя. Аз докато се оправя да излезна, то вече не е толкова слънчево, но все пак, мама между другото много често ми се кара за това, че излизам в 3 часа и кой нормален човек излиза в 3 часа? Адекватните хора излизат сутринта и в 3 часа вече си почиват, както например прави тя. Пак аз явно не съм адекватен човек и аз излизам в 3. Напишете ми в коментарите, вие като мен ли сте или сте по-скоро като мама. Другото, моите съседи са свикнали, че аз постоянно ходя с някакви чанти, но този път съседката каза: "Мама, къде я мъкнеш тази турба?" Защото си купих за първи път сироп от агаве. За масата съм взела нова таз, която не знам дали ще стои добре, но ще пробвам. Да си оправя катуна, понеже в TikTok някакъв мъж ми беше написал, тъй като снимах Outfit of the Day, ми беше написал страхотен аутфит за катуна. Така че нека си оправим катуна. Си взела ето тази поставка от Юск. На нея искам да сложа един дифузор на Jo Malone. И също така, за там имам и една свещ си купих. И ето така по този начин мисля да го оставя. Малко е постно. Сега е време да отида да си оправя мястото за обувки и заедно ще го направим, защото наистина там има нужда от апгрейд. Тъй като аз живея под наем, не считам за необходимо да си купувам супер скъпи неща, освен ако нещо не ми хареса. Затова отново съм си купила един рафт за обувки. Не знам как се казва, който е съвсем елементарен и просто ще замени стария такъв. Тази стена плаче за боя. Между другото, това е най-добрият препарат за почистване, като аз си го взимам от Kaufland. За пръв път разбрах за него от тата ми го донесе от Германия и по принцип, който не го знае да си го купи. Буквално няма значение дали е върху дреха, върху каквото и да било.
докато това изсъхне, аз ще се опитам да сглобя поставка за обувки. За катуна, както казва човек. Юст винаги се старая всичко да е за папаци, затова позарувам от тях. В принцип, видях в магазина, не беше чак толкова. Даже можеше да купя по-голямо цвет, аз мислех, че това ще е много голямо. Готови сме с нашия мейковър. Само тази качалка да надържи. Майстор Мани на вашите услуги. Между другото, не знам дали забелязахте, но този препарат ни изчисти всичките простоти и боклуци върху стената. Така че ето демонстрация. Аз мисля, че стана между другото доста добре и съм много доволна от самия работа. Понеделника е към своя край и аз свърших толкова много неща. Ходих до Jumbo да купя едни неща, за да довърша тук стаята. Доста неща. Даже инсталирах една картина. Слепенки, които са специални за стена. Така че, да. И ще се видим утре, във вторник. Утре ми е ден за чистене и за снимане на видеа. Така че, до утре! Ко ще ядем? Това е първият въпрос, който си задам всяка сутрин. Сирники, които са руска рецепта, като аз няма да я направя на 100% така, защото няма да ги ям с извара, а с сирене. И вече съм готова за закуска. Баба ви тук си е сложила ролките, защото се е изкъпала и се нагримирах и сега трябва да снимам хора видео, което по принцип е супер сложно, защото е тъмно. И трябва да снимам на изкуствена светлина, което по принцип на мен хич не ми харесва. Но какво да направя, трябва да го заснема това видео, защото после няма кога. Така че отивам сега да почистя малко, защото се суших, а моята коса е доста гъста и ще оправя малко в нас, ще снимам и трябва да отида до центъра да купя един лаптоп на сестра ми и да й го закарам, така че всичко това трябва да го направя днес. Много странно, аз съм с микрофон, който чак сега се сещам да използвам, няма смисъл за каквото използвам. И снимах 2 видеа, като не съм ги довършила. Едното съм го довършила, другото трябва да отида до едно място, за да го довърша. Часът е 2 часа, не съм обядвала, но аз честно казвам не съм и гладна, тъй като закуската ми беше доста засищаща. Свърших каквото имах за свършване, но за жалост не си дозаснех едното видео, защото не успях предвид причини. Сега се прибирам и по това време 5 без 10 в София е ужас. Тъмно е, има много движение, много трафик. Само да кажа, че още нищо не съм яла. И добре, че ядох сутринта това нещо, защото да. Но сега ще отида да, не знам, обядвам ли, вечерям ли или двете едновременно. Вчера приключихме в колата и днес ще стартираме в колата, защото реших, че няма смисъл да ви снимам какво закусвам днес и какво правя, защото почти всеки ден е едно и също от към закуска. И сега, като план имам днес да отида да снимам видеа с Кати и Ивон, с които аз работя. И сега отиваме в техният нов офис, за да заснемем малко съдържание и да уточним някои неща. Outfit of the day с един комплект от Shein съм, който го има и в предходния ми влог. Добре. Снимаме все още с Ивон и с Кати. Помахай на камерите. Стига, мах. Имам още малко да заснемем и ще си ходя. Да, много е яко. Хареса ли ти съдържанието, което снимахме днес? Да.
Много съм доволна. Това е човека, който идва и ни конфигурира като едни войници. Ма не го ползвам този YouTube за реклама. Нищо да я да си кажа тук, направи това, кажи онова. Айде сега го повтори. Някой беше кръстил, че съм като някаква госпожа. Ти ли беше? Не знам, може... Не съм сигурна. Не, Но, знаеш ли, имах един колега Георги и от него научих една нова дума. Доминатрица. Си доминатрица. Демек, какво се чета? Еми строга господарка, ама тези деца с къмшиците. Кожения костюм ти не са. Трябваше да дойда, да. Ето, аз съм доминатрица. Чакам ги сега моите приятелки да излезнат тук от прозореца, за да може да ги заснема. И ще умра от студ, но нищо. Сигурно някакви хора ме гледат отзад. I don't know. Но не ми пука. Снимам от телефона, но за седи мои приятелки отиваме на концерт на Константинос Аргирос и просто нямах никакво време. Трябваше да се оправя и да изляза от нас, затова не съм снимала. Дори не съм си снимала и аутфита ми. Но нищо. Добро утро от понеделник. Оле, каква глупост говоря. Добро утро, четвъртък, хора! То въобще, аз съм станала преди 100 часа, не знам къде се намирам, ама няма значение, часа е 9:30, аз съм станала в 7:30, защото имам снимки и пътувам в момента към обекта, където трябва да отида. Аз все още не съм си говорила с никой днес и видимо това ми пречи на моята комуникация и тук с вас. И в момента се намираме на Цариградско шосе, където има задръстване винаги. И днес е 20 новолуние и ще бъде интересно да видим. Нямам батерия дори на DJI, трябва да го заредя. С тези прекрасни момичета снимам. И с Дианка. Това е Дианка. Кажи нещо. Здравейте! Добре дошли в YouTube канала. Ти вече не мога да престани с мене. Аз имам, това ми е за влога. Женска енергия, знаеш колко много неща. Не Хороскоп подари ли един? Ни карти Не хвърли ли миналия път? Дианка, най-готината, която работи в... Къде? Waze Jaro Green Tower. Да знаете. Часът е 2 без 20, още не съм яла. И сега вече тръгвам. Добро утро от събота. Този влог стана супер дълъг, но ще го приключа днес най-вероятно. Този път не снимах кой знае колко неща, защото в предния имаше супер много материал, който аз изрязах и реших, че той няма да снимам толкова много. Получих един много интересен въпрос. Още съм сънена и съм без лещи, нищо не виждам. Но мога да го кажа тук, евентуално. Понеже обсъждахме за това, че аз си направих YouTube канал и ме попитаха каква добавена стойност ми носи той. И всъщност се замислих, че добавената стойност, която YouTube канала ми носи, не се измерва в материална облага или в нещо, което да ми донесе повече работа или да надгради моята работа, а по-скоро се чувствам щастлива, че това нещо го правя за себе си, а не го правя за нещо друго. Това да заснемам съдържание и наистина това, честно казано, има доста по-дълбока добавена стойност, като например да ми достави удоволствие. Наистина не съм го стартирала за нещо друго, а просто защото наистина много обичам да снимам. Това беше нещо, което исках да обсъдя. Друго нещо за ретроспекцията за тази седмица. И тя беше много готина, честно казано. Срещнах се с доста хора, които ако гледат това видео Sending Love, написаха ми в TikTok коментар за косата ми, как е пораснала толкова бързо и може би ще кача видео за тата си. Днес в събота имам да довърша едни видеа. Едни мои клиенти да обработя. Вчера обработвах доста късно. Имам да направя един дизайн и съм поканена на парти с моите хора. Аз сутрин не мога да говоря честно и затова не снимам толкова и сутрин, но поканена съм на коледно парти с старият ми танцов състав
в моето село, от което съм, и до вечера ще ги уважа, защото съвсем случайно са намерили място и аз мога да отида и тъкмо ще се видя с моите приятелки и с мама. И сега трябва да се погримирам малко, защото ще отида да довърша едно видео и не искам да го довърша така. Оправям се и излизам и свърших моите 4 видеа, първите 4, остават ми още 6 и това, което трябва да заснема. Така че да, искам да го заснема сега, защото после като се стъмни не ми харесва как стават нещата. Дори да снимам с DJI пак е кофти. И все пак се сетих, че не съм си завършила влога, а днес е неделя. И смятам да го завърша сега. И да кажа благодаря на всеки, който е останал до края на това видео. Благодаря, че ме гледахте. Надявам се тези видеа да са ви интересни и искам да ви пожелая да бъдете просто много щастливи и обичани и да правите това, което искате да правите, а не това, което трябва да правите. Ще се радвам да ми напишете коментар и ще се радвам всъщност този коментар да бъде пожелание към човек, който би го прочел. Към мен или към някой друг, каквото прецените това. See you next time!